Вдъхновени от октомври, месеца за борба с рака на гърдата, един специален салон за бельо, в който бра фитинг, консултантките са специално обучени да намерят идеалния за всяка дама размер сутиен, започна съвместна кампания с инициативата за живота. Акцията се провежда под надслов "Докосвам, побеждавам" и цели да информира всички жени колко е важно сами да преглеждат гърдите си. Тук при нас на гости сега е Алеша Сакутов, който е собственик и инициатор на тази инициатива, заедно с съпругата си. Добре дошли при нас. Благодаря. Как върви кампанията? Доста позитивно. Има голям отзив и сред клиентите, и сред медиите. Дори няколко известни личности ни подкрепиха в тази инициатива. Така че виждаме позитивните реакции вече. Дамите идват да питат за съвет, тъй като нашите момичета бяха обучени специално от специалист от онкоболницата в София за това как да се провежда самопрегледа, на какво да обръщаме внимание, какви промени в гърдите трябва да се обръща внимание. Те споделят тези знания с клиентките си по време на брафитинг консултациите, които правим при нас. Така че идват дамите, питат и са доволни за сега. Как реагират на вашата инициатива самите дами, които влизат в салона ви? До сега не съм забелязал някой да реагира негативно или дори с неутрално отношение. Винаги е много позитивно. Всички казват, че е страхотна инициатива, че е много позитивна. Харесва им видеото, което направихме във връзка с кампанията, на което показваме как се прави самопреглед върху мъжки модел. Идеята беше да се погледне малко с усмивка на този проблем, а не винаги да се депресираме с тази тема и да покажем на дамите от една страна, че това може да е и нещо забавно да се прави. От друга страна искаме да достигнем до една по-млада аудитория, която много често игнорира този проблем и мисля, че това е проблем за мама и за баба. Последните мнения на докторите от последните години са, че възрастовата граница пада много бързо надолу и все повече момичета от 20 няколко годишни нагоре се разболяват на рак на гърдата или са диагностицирани по-скоро с рак на гърдата. Проблемът там е, че те не правят никаква профилактика във връзка с това, защото не се говори, че на тяхна възраст това е важно. И много често болестта се открива много късно и последиците съответно са по-неприятни. Защо докосвам, побеждавам? Защо така нарекохте кампанията? Защо? Защото според нас това, което ние опитваме да популяризираме, е един допир, който наистина може да спаси живот и да победи една сериозна болест. Като цяло опитваме се да популяризираме и самопрегледа, но също и грижата за здравето на гърдата като цяло, започвайки от избора на правилния сутиен, който, ако не е подходящ като размер и кройка за дадените гърди, може да предизвиква някакви травми в гръдната тъкан и много специалисти потвърждават, че всякакви травми са неблагоприятни и могат да предизвикват някакви развития в гърдата, които да са негативни. Не казваме, че задължително може да доведе до рак на гърдата, но със сигурност не е здравословно и повишава риск от всякакви заболявания. И втората крачка естествено е самопрегледа. Не игнорираме консултацията с специалист, но обикновено това става при по-възрастни дами в по-регулярен способ. По-младите дами е хубаво да се самопреглеждат, както и всъщност всички ежемесечно, по едно и също време, няколко дни след месечния цикъл. И този допир, който те ежемесечно ще правят, наистина може да спаси живота им, тъй като открития рано рак е личим до 90-96% от случаите. Къде нашите дами слушателки могат да научат повече информация за кампанията ви? Повече информация на няколко места, със сигурност на страницата на кампанията докосвам.bg, както и на За живота, която е заживота.bg. Там могат първо да прочитат за кампанията, да прочитат повече за това как да се грижат за себе си и за здравето на гърдите си, да бъдат модерни европейски жени. По този начин също могат да гледат видеото, за което говорихме на тези места, което е наистина много, много позитивно и забавно. Пък и ще им помогне сами да провеждат самопрегледа си. Също ще видят информация за това как могат да подкрепят допълнително За живота, дали чрез покупка на сутиен при нас, 2 лева от всеки продаден сутиен през октомври, розов сутиен, специално розов естествено, във връзка с рак на гърдата, отива в подкрепа на инициативата За живота, които събират пари за онкоболницата в София, както и чрез СМС. Има информации за това как да изпратим СМС и да подкрепим инициативата. До преди няколко години само темата за рака на гърдата беше табу. Табу ли е избора на правилен сутиен? Честно да кажа, започвайки нашата работа в България през март месец, се срещахме с определени мнения, които ни накараха да си помислим, че да, може би още е табу темата за правилния сутиен, темата за здравето на гърдата. За нас това е малко странно, тъй като ние от 10 години в чужбина работим с темата брафитинг и тя е много популярна навсякъде в Европа. Идеята за това нещо е да се грижим за доброто и здравето на жените, за тяхното самочувствие, за тяхната женственост и не виждам как
това нещо би трябвало да бъде разбирано като табу или като нещо пошло или дори сексуално. Няма нищо от тези неща в това. А цялата идея е да намерим идеалния размер за всяка дама, така че тя първо да се чувства комфортно, стабилно и съответно да й гарантираме, че ще изглежда по начина, по който иска да изглежда. Не забравяме, че говорим за жени, все пак и естетиката също е много, много важна. А лесно ли е на един мъж да говори за бельо? Аз подхождам абсолютно професионално към тази тема, работя в тази сфера вече от, както казах, от 10 години и за мен е напълно нормално да говоря за това нещо. Темата брафитинг, в нея няма нищо сексуално и никакви подтексти, всичко е концентрирано върху удобството и здравето на жените. И това е нашия приоритет. Нека да отбележим и ролята, която съпругата ви е изиграла всъщност в привличането ви към тази кауза, защото зад всяка една гениална идея, нека да си позволя да го кажа като жена и съпруга, стои една гениална жена. Абсолютно сте права. Иза беше и все още идеологът на всички наши действия в тази насока, в разпространяването на брафитинга. Тя лично го изпита на собствен гръб, като бяхме още млади и се учихме в Великобритания. Там открихме тази идея за брафитинга, при което тя реши, че просто това е нещо, което трябва да разпространим в своите страни. Започваме от Полша, откъдето е тя оригинално. Сега сме и тук в България. И тя все още е движещата сила на всичко, което правим. А сега обединявате усилия и в подкрепа на кампанията срещу рака на гърдата. До Космо побеждавам. Смятам, че трябва да сме малко по-отговорни социално и да се опитваме да разпространяваме идеята за грижата за здравето, за това, че трябва сами да помислим за себе си и да сме отговорни за собственото си здраве и да помогнем дамите да разберат как да правят това нещо. Те знаят, че има и други кампании, които са на тази тема, но ние стараем нашата кампания да е малко по-различна, да е по-позитивна, но и също доста информативна. Така че не само да говорим за темата рак на гърдата, но и да даваме съвет как да преодолеем този проблем или да го избегнем изцяло. Алеша Сакутов, благодаря ви за това участие по Хоризонт. Благодаря много.